Здравейте хора в Удари Волен. Днеска ще ударя Волен, защото ме дразни този човек. Много ме дразни. Се опитам да направя 2000. Опа, сега слагам това така. Показва. Окей. Right. Комбото дойде, ама се тръгна. Добро комбо. Добре, дай. 2000. Искам 2000. Намерих начин. С този пръст ще натискам едната мишка, единия бутон на мишката, с тази ръка ще държа мишката. Да. 995 пъти. 99. Така, ако виждате нещо е тук, слушалките ги щупих от нерви. Сега, готови? 2000 искаме. Чай. Утри! То смърстик ще го убия, е. Има нещо на земята. Ти мръс. Дето лъжиш, че те са пушили трела, Ти пушиш трела и си хвърляш там. И после лъжиш, че те са пушили трелата, сега да ти дойде, аз от тебе един умрък да ти ударя, ти мърси. Виждате леглото правим там, защото е късно за това. Понякога ще си легна, понякога. Опа. Още малко стана. Хайде. Комбо. 1600 пъти. Искаме 2000. Искаме джакпот. 2000. Какво ли още може ръката ми? Малко почивка. Добре. Давай.
Хайде. Слушайте, ще направя 2000, докато станаш до 6 минути ще направя 2000. Сега сме 5. До 6 или 7 ще направя вече 2000. Комбо! Добре, значи до 7 минути ще го направя. Обещавам. До 7 минути ще съм го направя вече, обещавам. 2000 ще направим до 7 минути. Без почивки, давай ръка. Надявам се да направим. С другата ръка. Няма да можем до 7 минути да го направим 2000. Опитах се хора, но просто не става. Не става чак толкова бързо. Това е трудна игра. Ще спием ли точно на 10 секунди? 4, 5, 4, 3, 2, 1. Не успяхме. Сори. Но ето че опа. 3, 2, 1. 2000. Чао.